Здравейте отново. Някои от вас ме питаха да се правят тези полета с коментарите, върху които има името на историята. За това сега ще ви покажа. Става изключително лесно. Правите си полето по някакъв начин. Няма точно определен, просто си изберете, което тук може да го промените по някакъв начин. Добавите някакъв текст. Може да се приляга с цветовете на самия сайт. Ето тази черната линия, която се получила, е по-добре да я няма, за да може да се следва нещата. И какво да ролам? Да, общо взето така си правите някакво поленце, което да ви е по вкус, да ви е като историята или нещо различно, просто някакво поле, което да ви харесва. Добавяте текста. И го поставяте. Например, може да си промените шрифта. Важно е да намерите нещо, което да отива на вашата история. В никакъв случай не е нужен текст да е голям. Още от сега записвам. Други проблем, че аз нямам никаква представа колко голям трябва да е. Място за коментара. Така че правя кутийката на слуги. Няма значение. След това, като тук си добавяте коментари, да може да си виждате как изглежда все пак. Така добавяте си някъде и влизате в дизайн. Тук към настройките. И ето тук, където пише елементи, търсите коментари. То си ги огражда. Ето, тук имате вече бутон за коментар. Не, грешка. Бутон за коментар долу. Това ще ви покажа един. При полето за коментар търсите фон. И го качвате в някоя от квадратчета. Да, има вероятност да объркате и мястото, защото няма значение, значи е при коментар. Добре, значи не е и тук. Няма къде другаде да е. Да, очевидно е качено, но просто картинката ми е по-голяма, отколкото трябва. Да, извинявам се за това. Така, правите. Може да си я наместите. Само че така не е особено удобно. Нещата, които си наместите. Да.
очевидно картинката трябва да ми е по-дълга. Ще направя по-дълга и по-малко. Това вече си намалявате мястото, което сте дали в коментара, за да стигна до името на историята. И че трябва да стане етиката на височина. Намалявате. Може би е по-малко. Намализаме всеки един парчето. Ето така. Естествено, ако направите самата лентичка по-малка, докато си правите самата картинка, тогава няма да е нужда да увеличавате толкова много коментара. Да, ето това е. След това вече може да направите готова да си го оголемите. Може да сложите текста по средата. Това се случи. Тук направите размерите, шрифта. Да го направите така. Височината на реда да видите колко да е надолу или колко да е нагоре. Това, ако увеличавате самия текст, е доста полезно. И така. Ето тук може да ограничавате колко да е ширината между буквите. Може да сложите сега. При изпращане също правите същите неща. Общо взето тук може, ако имате време да си играете наистина много неща, свързани с коментарите, ще ви помогнат. Желавам ви успех!